Здравейте, пичо, и здравейте, и добре дошли. Аз съм Пресоф Теотрит Иванов и днес е пет. Малко по малко събовете ни започват да падат. И събовете ни започват да падат, защото хората ресъбват за втори път на този стрим. Много странна работа, не знам как така. Ей, Яни Саунда току-що съмна втори път. Но Сабатона продължава с пълни сили, въпреки че вече е на цял месец и събовете започнаха да падат. Официалният рекорд на Сабатона е 10312 съба, което е ненормална работа. Абсолютно ненормална работа. Аз си стримвам и ще стримвам, както ви казах, до Коледа. Чата свърши неговата част, сега остава само да свърша моята. Трябва да направя travel стрим тия дни, имаме едно огромно лего заредене и какво ли още не. Като заключение, ако не гледате стрима, изпускате. Играем яцки много ролплей Майнкрафт. Гледаме Ничия земя, гледаме Съдебен спор, гледаме стари епизоди отново на Съдби на Кръстопът. Абе, елате на стрима. Интересно изживяване, определено, меко казано, интересно изживяване. Сабатона е невероятно приключение. Стига сте гледали само в YouTube. Във всеки момент можете да дойдете на стрима. Нищо не ви спира. Айде!